Ако се върнем към формалните неща и се спрем единствено върху закона за устройство на Черноморското крайбрежие, върху тази територия, която е включена в проекта, може да се построи по закон ни повече, ни по-малко от 308 000 квадратни метра разгъната застроена площ. Това е възможно. Богу, повярвайте ми, правил съм много подробни изчисления, отчитайки терените в зона А, отчитайки терените в зона Б и показателите, които са допустими. Това е нещо кошмарно. За сертифицирането на проекта ограничител като долна граница е влагането на определено количество средства. Господата вече го заявиха, това отговаря на 104 милиона лева или на 50 милиона евро. Това нещо дефинира един, да кажем, капацитет около 67 до 80 хиляди квадратна метра, които осигуряват влагането на инвестицията. Това нещо, което говорих като възможност, като капацитет на средата, 2500 човека, отговаря на 150 до 180 хиляди квадратни метра разгъната застроена площ, което е 2 пъти по-ниско от това, което е допустимо по закон. Какъв ще бъде крайният резултат? Всичко зависи от резултатите, които ще ни дадат хората с пеленгателите, които са на място, хората, които ще направят последователното изследване и хората, които ще направят онази преценка на съвместеното въздействие върху околната среда, не само на нашия проект, а и на другите, които са в ход или които предстоят да се разработят. В първата фаза или в първия етап се предвижда изграждането на 3 хотелски структури, места за настаняване, прочее. Развитието на туризма, в частност развитието на места за настаняване. Ние сме една от малкото държави в Европейския съюз, който вид дейност се насърчава и може да получи помощ от държавата, в конкретния случай помощ в вида на административно съдействие за съкращаване на сроковете за съгласуване на проектите, но не за обществените обсъждания. Да, предвижда да се изградят едно ваканционно селище с мечтана звездна категоризация 5 звезди. Един хотел, към момента го наричаме морски хотел. Дали ще бъде морски, или ще бъде около горски, това вече ще покажа процеса на проектиране с 4 звезди и ваканционно селище с 5 звезди като категоризация, като общо се предвижда създаването на около 600 до 650 единици за настаняване. Говоря стаи или вили. При средно 2,2, макар че не съм видял 20 човек да се разхождат по улицата, но това е статистиката, при 2,2 обитатели на единица, като представлява някъде около 1470-1500 обитатели на населени или които могат да ползват въпросните съоръжения. И остава един капацитет неусвоен чисто теоретично и формално от още около 1000 обитатели. Всичкото това трябва да го съотнесем с възможностите на територията като такава. Преди малко казах, че работим при разчет 10 човека на декар, който дава 2500 човека. И освен това с възможностите, или използва се една малко така странно звучаща дума, поемната способност на плажа. При определянето на тази поемна способност съществуват нормативни документи и се казва, че плажа се ползва нормално, когато имаш един посетител на 8 квадратни метра плаж. Така. Казва се, че можеш да имаш един посетител на 15 квадратни метра плаж, когато плажа е с повече от 100 декара. Говорим чисто за нормативни изисквания. В нашия конкретен случай плажа на Карадере от устието на реката или от място, където реката потъва в пясъците до големия камък на север, представлява около 32 декара. Тоест върху тази територия могат да бъдат поети, без да се настъпват площите, около 4000 плажуващи. Казахме, че капацитета на нашето селище или на нашия комплекс е 2500 човека.
И отново трябва да подчертаем, че тази територия, която е с дължина около 700 метра и с площ 32 декара, по никакъв начин няма да бъде с ограничен достъп за всички желаящи да стигнат до там. Разбира се, в архитектурата, която те първо предстои да се създаде, но която вече веднъж е проучвана от Фостер и партньори, са заложени принципи характерни за балканската, за българската архитектура, на средиземноморската. Освен това, принципите на екологосъобразно разположение на обектите в средата. Сериозни предвиждания има относно недопускането на замърсяването, т.е. отвеждат се или ще се отвеждат отпадните води в действащата и с все още далеч не изчерпан капацитет пречиствателна станция на Обзор Бяла, поне така в официалната информация, господин Кмет. Ще се осигури централното водозахранване. Прочее, предишният вариант на проекта и на подробните устройствени планове са съгласувани с ВиК дружествата и предполагаме, че все още онези предоставени капацитети не са ликвидирани или не са изчерпани. И в обхвата на обекта, честно да ви кажа и извън него, ми се ще да организираме транспорта с нулеви въглеродни емисии. Тоест ще се разчита най-вече на вело превозни средства и на пешеходното движение. Нашата територия не попада в защитена територия, но попада в две защитени зони. Защитената зона за птиците Камчийска планина и защитената зона за местообитанията плаж Корпиловци. Камчийска планина, ще кажа само 4 цифри, взема около 88 900 хектара. Нашето инвестиционно намерение взема 27 хектара, а това, което ще се строи върху него, ще бъде не повече от 6 хектара. Тоест, нашето застрояване бъдещо, ако все пак се стигне до него, ще представлява малко трудно ми е да го възпроизведа, но горе-долу идват около 66 десетохилядни от процента, съотнесени към площта на защитената зона. Що се касае до защитената зона плаж Корпиловци, там територията е значително по-малка. Тя са 5125 хектара, но при същите показатели като територия на обекта, респективно застрояването ще вземе не по-малко от 14% от площта на защитената зона плаж Корпиловци. Разбира се, веднага трябва да кажа, когато говорим с едни абстрактни цифри, това може да звучи много, може да звучи малко, може да звучи всякак. Но, говорейки за тези цифри, съм длъжен да отбележа, че в предварителните проучвания и по време на провеждания в момента предварителен одит на територията, на място, относно местообитанията, са отчетени всичките официално обявени съществуващи видове, които са картирани върху територията. И като един краен продукт, петната, които ви показахме преди малко, от касаещи визията за нашия проект, се разполагат само там, където знаем, че наистина няма да засегнем някоя от подлежащите на опазване с живи същества или растения. Ще създадем зелените буфери. Ще опазим това, което го има. Ще се съобразим с изискванията към защитените територии. Няма да горим тръстиките и няма да направим от кара дере басейн или язовир. Това няма да се случи. From the environmental assessment study, we'll then be able to review our project, make changes as necessary, and when we are internally satisfied, fully satisfied that we comply with the requirements of that, we will then be able to move down the process of applying for planning permissions, and only when we have the full and legal planning permissions in place will we be able to move forward with the implementation of the project. Процесът по установяване на крайните параметри на проекта зависи от резултатите от ОВОСа. Ако се изискват промени, такива ще бъдат направени и проектът ще бъде ревизиран до момента, в който той напълно отговаря на изискванията за опазване на околната среда, след което ще се пристъпи към необходимите разрешения за строителство и всички необходими други неща, които трябва да се случат преди да започнем реализирането на проекта. We have a number of initiatives that we'd like to
they would like to people to participate in, just to demonstrate our open and honestness. One of our initiatives is a green board where we have already issued an open invitation for participants, interested parties, to join us and discuss the findings. Има няколко основни неща, които сме заложили с оглед на достигане на такава природосъобразност на проекта. Една от инициативите, които отправихме покана преди време, е за установяването на зелен борд по проекта. It's vitally important to us that we protect the environmental aspects of this development. It's the uniqueness of the project. За нас е наистина важно да опазим околната среда и това не е само ангажимент, който ние имаме към вас и към България, а нещо, което ще превърне нашия проект в печеливш проект. Well, one of our ideas is to discuss, if we can, with the engagement with the local people, to put huge areas of land into trust, controlled and regulated by local people to ensure that this land is never ever built on. Един от въпросите и идеите, които имаме и бихме могли да обсъдим с членовете на този зелен борд, е учредяването на зелен тръст, в който да бъдат включени всички територии, които следва да останат зелени в рамките на проекта и местните хора да бъдат гарант за това, че тези територии ще останат толкова зелени, колкото са и в момента. It's important to us that we demonstrate that we will be maintaining and improving access to the beach. По повод на плажа бихме искали да подчертаем, че отново няма да бъде ограничаван достъпа. Нашето намерение е да подобрим достъпа до плажа. And we do actively encourage people to join in and participate in this green board and comment on what the environmental assessment report says we must review and look at. We want people's input and support. И наистина бихме се радвали, ако различни хора, т.е. това са предимно организации с отношение, както и местните хора, вземат отношение по този въпрос и дадат своя принос по отношение на всички съображения за природосъобразност. So just to confirm, we have initiated an additional environmental audit at our expense. We will continue through to the full environmental impact assessment report. All of the findings will be available to the public. We will fully implement any of their recommendations and concerns and address their concerns. We've been here for 7 years. We're not going to start the rush now. We are going to finish this off correctly, legally, and not to the detriment of the environment. Това, което искам да заявя съвсем открито е, че вече сме предприели, както вече казахме, провеждането на такова предварително проучване за съвместимостта на проекта, след което ще пристъпим към пълния ОВОС. Ние сме в България от 7 години и ни се иска да направим нещата по правилния начин. Били сме тук достатъчно дълго и нямаме причина или мотивация да пришпорваме осъществяването на проекта, така че искаме той да се случи по най-правилния начин, независимо от това колко време ще ни отнеме. We will be fully transparent throughout the entire process. Ще поддържаме пълна прозрачност през целия период на реализиране на проекта. We will fully comply with all Bulgarian laws, rules, regulation and European legislation. Ще изпълним всички законови изисквания съгласно българския и европейските закони. A comprehensive full environmental assessment will be carried out. Пълен ОВОС ще бъде направен. Currently we only have a preliminary audit, but that will be progressed into a full environmental assessment. Към момента имаме предварителен одит, но резултатите ще бъдат оповестени. We will maintain full public access to the beach. Няма да бъде засяган достъпа до плажа, напротив ще се опитаме да го подобрим. There will be no project without all of the planning permissions in place first. Не можем да говорим за проект преди да имаме всички разрешения. We believe that this will be raising the profile of Blyela, the Black Sea coast and Bulgaria internationally. И вярваме, че този проект ще донесе много за България, като повиши профила и докара един нов тип туристи в България.